Не, че съм... Най-доброто ми приятелка ме рекордва без да знам. Как ще му да идва? Ма... Oh, hourglass. And become saved. Другото. Let his light inside you cleanse your soul. You are insane. Това ти кажа, че си луда. Far. Can't you hear how you sound? Pray with me. Pray. You need to repent. You need to confess your sins and become saved. Let his light inside you. Айде да живее религиозния фанатизъм. Insane. Любимото ми нещо. Много обожавам религиозния фанатизъм. Това ми е едно от наистина любимите неща. Не мога да го пиша. А то е неописуемо. Не бе, Орглас. Видим ги прекриш. Ще спре да ми взима хелт. Това е Downpour 1. Още един етаж. Тук не игнорирахме ли айтъм рума? Не бе. I'm doing more harm than good. I just can't do this anymore. I'm sorry. Please don't leave us. Ме. Бах ти парцала, майко! Вземи нещо, не знам. Де ми сърца, че ти има инфлация на сърца. Много резко има инфлация на сърца. Не има герой за теб. Не има герой за теб. Има ли герой за теб? О, боже ми ли. Не знам защо. А? Как? Обичам Айзек. Къде прати рогатия? Абе, тапанар! Аз просто оставя си шахтата. Може да чуеш догмата в бакграунда. Да живее Джизъс и фанатизма, който иска да коли деца. Да живее догмата! Илюминати, Инфелхат, извънземни, пирамиди. Айзек. Едминд. Както аз където съм наказвам Едмундо. Буквално правя Рей от Пекиня.
умира в тежки мъки, умира в казан. Умира в казан, не искам да те виждам. Пастюренс. Мусар. Ой, казах на Фамин да умира в казан, това е казана. Знаеш ли, че един от тия конници, между другото, не трябва да е неправилен? Пастюренс не е един от конниците в Revelations. Да ги убиеш? Не беше очевидно. Имаш Hourglass. Имаш Hourglass. Не вършиш времето. Но както казах, да живее религиозния фанатизъм и убиването на деца в името на Бог. Когато убих The Beast, Франческо ме пита защо Бог ми стил на кило. Горе, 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 горе. Това е лесната част. Внимавай отзад, че има. Ляво, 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 ляво. Внимавай отзад. Ехо шпатка. Много кучиш петани. Йопи! Аз съм отключен. Гличка, но това е мега добър айтъм. Благодаря. Охо-хо-хо! Ела хъни! Аз съм бог на тази игра, разбираш ли? Какво? Ческо ми трябва сега. Значи трябва ми антихриста, трябва да отида в Шел и да взема негатива. Следващия път. Не. Ето е друго. Да. Всъщност